Да, с реакциите по тази тема и конституционните промени, които са заложени в дневния ред на депутатите за тази седмица, отиваме към кулоарите. Там е Людмила Илиева, която е член на правната комисия и заместник-председател на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред от групата на Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, госпожо Илиева. Здравейте. Първо ви ме моля за един чисто политически коментар по отношение на този вот на недоверие. Левицата ще се включи в искания вот на недоверие от партия Възраждане. Ще добавят още така мотиви за искания вот на недоверие, касащи енергийната политика, която води правителството и мнозинството в парламента. Какво е вашето мнение по този въпрос? Един път за реакцията на властта по отношение на протестите. Втори път разбрахме, че ще се заложи и идеята за даряване на оборудването за АЕЦ Белене на Украина. Това действие на опозицията не е изненада. Ние сме в кампания за местни избори и, както се казва, с всички сили и средства се домогваме до това да излезем с едни гърди напред. Нека се запознаем с детайли за мотивите. Това, което до момента е дадено като заявление за тях, е един своеобразен микс от всичко, каквото са се сетили вносителите. Пак казвам, с всички сили и средства напред към изборите е истинското мото, истинската причина за това време за избор на вот на недоверие и за този абсолютен микс от всякакви теми, по които той ще бъде искан. А по отношение на протестите, които от няколко дни бяха в страната, днес вече маските паднаха. И е повече от ясно, че имаше отново съвкупност от чисто синдикални, социални искания и от чисто политическите. Вчерашното решение на Народното събрание, което беше в резултат от една продължителна и действително ползотворна среща и разговор на тези, които добронамерено и с цел да се реши проблема бяха отишли на тази среща, отговори на притесненията, които чисто синдикалните организации имаха. А тези, които към днешна дата продължават да протестират, е ясно, че гонят единствено политически цели. Между другото, интерес представлява и едно изследване, един репортаж на Българска национална телевизия, която става ясно, че доколкото си спомням, около 25% от тези хора, които са своеобразни водачи на този протест, който продължава и към момента да блокира Централна България и българските граждани и фирми да не могат нормално да участват в личните си дела и в оборота си, да тези около 25% са кандидати за общински съветници и за кметове. Мисля, че отговор е повече. Госпожо Илиева, връщам ви на темата за вота на недоверие. Притеснени ли сте? Очаквате ли подкрепата на ДПС, за да бъде отхвърлен този вот на недоверие? Трябва да се види какви са мотивите и всеки ще гласува според собствената си съвест и собствените си убеждения. Очаквате ли подкрепата на Движението за права и свободи? Не случайно задавам този въпрос и вие вероятно много добре се досещате. Защо? ДПС са рамо до рамо с вас в мнозинството в момента. Те са част от мнозинството. Те са част от разговорите с протестиращите дори по този въпрос, който вие надълго разисквахте, че маските са паднали. Очаквате ли тяхната подкрепа? Това е в решение на Движението за права и свободи. Ние очакваме тези, които приемат, че политиката на българското правителство е правилна, да подкрепят тези усилия да продължат. ДПС част ли са от мнозинството в момента и от управлението? Защото при срещата първата с протестиращите беше анонсирано, че властта, заедно с представители на партиите, които подкрепят управлението, ще се срещнат с протестиращите. Тази среща беше отворена като формат. Между другото, доколкото разбрах, днес Министерски съвет пуска пълен запис от тази среща и би било добре да се чуе, за да няма такива спекулации, извадени извън контекста, реплики и отношения. Тук идва обаче въпросът, защо трябва сега Министерски съвет да вади тази среща, защо не бяха допуснати журналистите до тази среща, съвсем логично и нормално, а да гледаме стримове на депутат, между другото, от Продължаваме промяната, Демократична България. Не ми е известно кои лица, с изключение на част от представителите на Възраждане, са пускали стримове. Вашия колега Искрен Митев, това се отрази в новините.
това няма значение за не това. Не има значение какво е защо медиите не са допуснати е до тази среща. Министерският съвет ще вади днес пълен запис, при положение, че медиите можеха да видят и да отразят всичко едно към едно по време на момента на случване на тази среща. Това е важното е, че всякакви така, въпроси ще получат отговор именно с ясното представяне на това кой какво е казал, кой какви позиции е застъпил и кой какво прави след тази среща. Госпожо Илиева, влизаме във вашата експертиза по отношение на конституционните промени. Пак казвам в петък, ако не се лъжа, втора точка в дневния ред. Първо гласуване на този законопроект с вносители и от ГЕРБ, и от ДПС, и от Продължаваме промяната Демократична България. Създаде се и тази комисия за конституционни въпроси. Експертите влязоха вътре и доколкото аз разбирам, вчера и Благовест Пунев, бившия конституционен съдия, ни беше на гости. Преди малко Иван Демерджиев, той говореше и политически. Разбираем, защото беше и служебен вице-премьер и министър на вътрешните работи в служебния кабинет Гълъб Донев. Но експерти, хайде да говорим за експертите, не за политическата риторика. Експертите казват, че има сериозни опасения. Кое влиза в компетенциите на Великото народно събрание, кое не, коя промяна не влиза там. Отделно разделянето на Висшия съдебен съвет на две отделни звена също е проблем. Има ключови въпроси, по които възникват спорове и опасения за юридически хаос, който може да възникне. Да. Преди да бъде разписан този текст за предложение за промени в Конституцията, бяха водени действително преговори. И като пример мога да ви дам, че едно съществено предложение за промяна в Конституцията, което Продължаваме промяната Демократична България, направихме за мандатност в работата на кметовете, например, не бе подкрепено, то не бе внесено. Ние се отнасяме изключително отговорно към целия процес на конституционни промени. Той не е самоцел, той не е конюнктура. Той има ясно изразени цели. Да, част от промените, които ние предлагаме, това е за промяна на съдебната система. Нека не забравяме, че нашата цел основна е съдебната система да бъде адекватна, т.е. българските граждани да имат бърз, справедлив и адекватен достъп до правосъдие, за да могат те да могат да решават своите спорове, така както живота им ги е сложил. Защото нека не отделяме конституционните промени от живия живот, който ние всички имаме. Считаме, че част от промените, така както са направени за институционални промени, като отделянето на Висшия съдебен съвет, образно казвам на две. Т.е. сегашния Висшия съдебен съвет да остане само по отношение на съдебната система, да се отдели така наречения прокурорски съвет, са съвсем естествени предложения и те са резултат от натрупаната практика. Ще се осигури ли независимостта през тези промени, независимостта на магистратите от политиците? Защото все още има опасения. Иван Демерджиев преди малко каза, че с тези промени в голямата си част изобщо не се достига до онази независимост по отношение на избора и на функционирането на магистратите. Висшият съдебен съвет, така както предлагаме да бъде конституиран, който ще бъде основният кадрови орган по отношение на съдиите, ще има приоритет в него самостоятелността на съдиите. Тоест по-голяма част от членовете на този Висш съдебен съвет ще бъдат избирани пряко от всички съдии в страната. Тоест управлението на съдиите ще бъде в ръцете на съдиите. Това е един безспорна индиция, безспорно доказателство за това, че ние не искаме политиците да имат възможност за такава намеса, каквато бяхме свидетели. От друга страна, вторият орган, който се отделя от сега съществуващия Висш съдебен съвет, а така наречения прокурорски съвет, с многото безспорни данни и доказателства за това, че през годините много са се изкушавали и успешно са успявали да го използват като бухалка срещу едни или други политически или икономически неудобни лица. Там има превес на гражданството върху контрола дейността на Висшия съдебен съвет. Тоест, по-малката част от членовете на този прокурорски съвет ще се избират от прокурорите, а останалата част ще бъдат членове на граждански организации и на Народното събрание, които са доказали безспорната си гражданска почтенност, компетентност и професионализъм. По този начин могат да бъдат решени проблемите, защото когато има проблем, търси решение, по който той да бъде решен. Благодаря ви, госпожо Илиева. Ще проследим как ще премине първото гласуване в пленарната зала в петък, а междувременно
именно. Ще ви очаквам отново в нашия ефир, за да влезем наистина в повече детайли, защото подозирам, но вие ми кажете с едно изречение, моля ви, очаквате ли сериозни промени между първо и второ четене? Има апел за по-широко експертно и обществено обсъждане? Всяко едно предложение ще бъде много сериозно обмислено, за да се види какво то може да допринесе за това тези промени да бъдат действително адекватни на очакванията. Благодаря ви. Ние самите имаме предложение. Благодаря ви. Yes. Благодаря ви. Успешен ден.